Много страхове са базирани от фалшиви убеждения и погрешно мислене. Идентифицирайте своите фалшиви вярвания. Когато видите паяк, може веднага да повярвате, че той ще ви навреди и ще умрете. Признайте си, че този сценарий е много малко вероятно да се случи. Започнете да обмислите дали това, което реално си мислите, е действително. Когато тялото ви реагира с борба или бягство, може да използвате техники за релаксация. Релаксацията казва на тялото ви, че няма опасност и че сте в безопасност. Релаксацията може да ви помогне да се справите с повече форми на стрес и тревожност. Опитайте дълбоко коремно дишане. И ако това не помага, може да се свържете с мен и чрез техники от NLP да ви помогна. Гениалността на ко-създателя на NLP доктор Ричард Бандлър се крие в това, че той е открил бързи и мигновени техники, които могат да ви избавят от вашите страхове за винаги. Техниките са лесни и могат да се приложат върху всеки човек. Имам клиенти, които са носили своя проблем 10, 15, 20 години, а след използването на техники от NLP, сещайки се за своя страх, от миналото започват да се смеят и разбират колко нелогично е било тяхното поведение преди да използват метода NLP.